Добър вечер, вие сте със спортните новини на канал 6. Разочароваха футболистите на Сливен на собствен терен. Те не успяха да победят тима на Несебър и да увеличат точковия си актив за повече сигурност в третия етап от първенството на втория ешелон. Сливен и Несебър не се победиха в двубой от 19-я кръг на източната Б група и завършиха при резултат 0-0. В слаб матч на стадион Хаджи Димитър воеводите трябва да съжаляват повече, че загубиха 2 точки, отколкото че спечелиха една. Домакините показаха по-стойностна игра от съперника си и можеха да се поздравят с победата, но липсата на опит в заключителната фаза на атаката им попречи да стигнат до гол. На няколко пъти пропуски направиха Филипов Райнов и Явор Иванов. В 19-та минута на срещата с бурни аплодисменти публиката изрази съпричастност към Стилян Петров в битката му с тежката болест. Всички от името на футболистите, ръководството, треньорския щаб и служителите застанаха зад капитана на българския национален отбор. Треньорът на Сливен Димчо Ненов също изрази от свое име и от името на отбора съпричастност към Стилян Петров и пожела на хората и на любителите на футболната игра да са положително настроени във всеки един момент, а не само когато някой е в беда. Наставникът излезе разочарован след края на матча и с огорчение обяви, че съставът не е оправдал доверието му и обяви: изключително съм афектиран, но като гледам наличния състав, с който разполагаме, трябва да ви кажа, че ако с това си състояние останем в групата, ще бъдем много доволни. Специално аз ще бъда много доволен. Ние играем изключително ученически футбол на моменти. Какво да ви кажа? Как? Не ме се говори. Значи, ние преди матча се говорим съвсем различни неща, осъзнаваме ги и излизаме на игрището и се получава съвсем друга картинка. Направо, честно ви казвам, толкова съм разочарован, че едва се сдържам. Ще се умеете ли за следващия матч? Изключително много не ми се липсва Миндев. Колкото и да е така, да звучи клиширано, трябва да ви кажа, че в атака сме изключително беззъби, неориентирани. Хората, които са отпред, знаят какво трябва да вършат, а правят изключителни глупости и не знам. Не мога да ги, честно да ви кажа, не мога да ги позная някои хора. Не знам напрежението ли, ясно, може би не са младостта, но явно някои не са готови да играят на ниво Б група още. Имат качества, но ще иска търпение, няма кой да не чака. Предстоят много така важни заключителни 9-10 мача, в които трябва да вземем максималния брой точки. Днеска беше идеалната възможност, за която много съжалявам, но все пак точка, какво да ви кажа. Като точков актив, поне не се върне, не скъсява дистанцията. Това са реалностите и моите мисли са насочени на там, че трябва да поддържаме една дистанция от тези отбори, които са зад нас. И да се опитаме да печелим там, където можем. Менеджерът на Несебър Иван Георгиев от своя страна пък остана доволен от точката, която неговият отбор взе от тима на Сливен. Той обяви, че нулевото реми е справедливо. Мисля, че с оглед на показането този резултат е справедлив в този матч. Имахме доста възможни ситуации, от които можеше да извлечем нещо повече от статични положения първото по време, но не можахме да ги използваме. Важна точка. В случая е важна точка за нас. Оставате в групата? Оставаме, да. Това не е целта. Бориме се до край. Изчистихте ли финансовите проблеми? Не. За сега не. Остават с надежда, че ще се оправят нещата. Сливен волей зае второ място в първенството за юноши младша възраст и се класира за зоните. Специалистите определиха представянето им като изключителен успех. Отборът на Сливен волей постигна 3 победи във втория кръг на областното първенство на регион Странджа, който се проведе в Сливен. След като възпитаниците на Цветан Цонков надиграха в първия състезателен ден в драматичен матч с 3-2 гейма Нефтохимик Бургас и с 3-0 Раковски Димитровград, то те се наложиха с 3-0 и на тима на Казанлък. В основния състав на Сливнали играха Захари Николов, Михаил Желев, Михаил Киров, Тодор Андонов,
Стефан Табаков, Константин Георгиев и либерото Иван Мутафов. Така Сливен Волей зае второто място в групата и заедно с лидера Арда Кърджали ще играе на зоните, даващи право на участие в републиканското първенство за юноши младша възраст. Класирането за зони е изключителен успех за юношите младша възраст от Сливен, които за първи път в историята на мъжкия профил в града успяват да прескочат областното първенство. Като цяло, специалистите отчетоха, че домакините и Кърджали бяха двата най-добри отбора и заслужено продължават напред. Традиционно силните бургазлии пък се представиха с по-малки състезатели, като отиват на квалификации. По регламент от този турнир още 3 отбора получават право на втори шанс, като място на зоните на допълнителни турнири ще търсят отборите на Нефтохимик Бургас, Казанлък Волей и Раковски Димитровград. Младите състезатели на армейски спортен клуб по борба в Сливен участваха на международния турнир Русенски легенди и се завърнаха с отличия. 4 сребърни медала спечелиха борците на АСК Сливен, които представиха страната в традиционния турнир за кадети и кадетки в свободния стил Русенски легенди. В дамското направление Николинка Стефанова в категория до 43 кг и Рая Николова при 70 кг се класираха на втори места. При кадетите Пресиян Михов в категория до 58 кг, Ради Радев в категория до 76 кг са със сребърни медали. Специалните призове за най-добър български състезател получи Енгин Исмаил, България, в категория 69 кг. За най-добър чуждестранен състезател бе обявен Никлас Дорн от Германия. Той е победител при 58 кг. При кадетките за най-добра българска състезателка бе посочена Миглена Селишка, шампионка в категория 43 кг, а за най-добра чуждестранна състезателка Александра Ангел от Румъния. Общо 207 борци от 25 клуба участваха в традиционния турнир в Русе.